Здравейте, приятели! Днес ще покажа как да сложите скин на Майнкрафт. Много хора се питат как, но аз ще ви покажа. И то фри. Влизате в този сайт, ще има линк mtskillsearch.com. Отидете на Browse и ето тук ще ви излязат хиляди скирове, хиляди страници. И добре, за начало, примерно, вие си избирате този скир. Ко е стар. Гледате името и с това име влизате в играта. Ето това, примерно, е Quester. Ето как изглежда скира. Може да натиснете. Изчаквате да ви зареди. И ето как изглежда. Тук и в 3D размер. Ето. Примерно това е той. Ето Quester, това е името. Сега влизаме в Майнкрафт. Вижте Quester. Давате пускане. Влизате в някой сървър, няма се регистрирал. Само ще ви покажа CF5. Примерно влизаме в Firecraft. Ще паузирам докато зареди. И да, ето как ни изглежда героя. Ето. Добре. Дано ви е харесало клипа. Това е най-лесният вариант и довиждане.